има огън в кръвта. И жените полудяват, че не могат да са тя. Нея всички я наричат на скандала протеже. И ако не я обичат, 100 на 100 не са мъже. Мириса малини, резенчета дини, който ги докосне, той сънува после и ги иска пак. Мириса малини, резенчета дини, който ги докосне, той сънува после и ги иска пак и пак. Който ги докосне, той сънува после.